Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси, свързани с Формула 1 и всичко, което ви интересува в автомобилния спорт. Започвам с въпроса на Виктор Иванов, който се интересува от това, откъде произхожда понятието pole position, първата стартова позиция на всяко едно от състезанията в Формула 1. Интересно е, че понятието pole position, както и голяма част от някои други термини в Гранд При, имат пряка връзка с конните надбягвания. Pole position идва от състезанията с коне, като pole position е мястото, на което се подрежда на старта на конните надбягвания, на хиподромите, най-бързия кон в тренировките. Това е една много такава дълга история, като това място е най-близо до коловете, до половете, около които естествено започва състезанието. Там дистанцията е най-къса и това е едно предимство за състезателя, който се намира именно на тази позиция по време на началото на състезанието при конните надбягвания. Любопитно е, че pole position в автомобилните състезания се въвежда през 33-та година между двете световни войни. Преди това състезателите са се подреждали на стартовата решетка чрез жребий. А чрез най-доброто време в тренировките, в квалификациите, различни формати на квалификациите има през годините, започват да се подреждат състезателите от 33-та година Гран При на Монако. Така че това е историята на това понятие. Много интересна наистина е тази връзка между падок. Примерно падока е мястото, където са разположени и конете на конните надбягвания. Падок се нарича и същата територия зад боксовете в Формула 1. Благодаря за въпроса на Виктор Иванов. Ще бъдем отново заедно с други интересни теми.